Първата от тези лекции, които са част от месеца, в който е изложбата, е обявена в нашия Фейсбук профил, в нашите събития във Фейсбук, като орхидеите на парка Сините камъни. Орхидеите са едно от семействата на растителния свят. И доцент доктор Антониета Петрова от Българска академия на науките, тя е дългогодишен директор на ботаническата градина, позната на много хора като експерт по орхидеите, но тя е ботаник и познава много добре парк Сините камъни с неговата флора. Затова ви е подготвила презентация не само за орхидеите, а за цялото богатство на богинята флора в парка Сините камъни. Ще има и орхидеи, гледайте и се наслаждавайте. След това ще можем да си говорим и да задавате въпроси. Антониета Петрова, Тони. Здравейте на всички. Благодаря ви за присъствието. Извинявам се, че не съм разбрала точно темата, но мисля, че тази тема е много по-обхватна, много интересна. Тя не е заслуга, самата презентация не е само моя заслуга. Тя е направена и с съдействието на много по-добри фотографии от мене, които ми споделиха снимки охотно, на време и позволиха това да бъде по този начин направено, защото моите снимки са много пръснати, но пък сините камъни, растенията на сините камъни, това е любов. И така, богатството на богиня Флора. Природният парк, част от Сливенска планина, вие ги знаете по-добре от мен нещата. 80-та година за опазване на специфичните екосистеми, както и на красивата природа. Има, освен национална, европейска и глобална стойност. Европейската, това е, че тук имаме две зони от Европейската екологична мрежа. Това е директивата за птиците, директивата за местообитанията и така имаме натура зона по директивата за птиците и натура зона по директивата за местообитанията. Световната значимост във връзка с Конвенцията по биологичното разнообразие вече десетилетия се работи по програмите за орнитологично важни места. Както винаги, птиците и тяхните отдадените на птиците хора са винаги водещи, затова орнитологично важните места са първите, те създават концепциите, принципите, критериите. След това през Plant Life International, тази световна организация за растителния свят, са важните места за растенията, също така аналогична е концепцията за основните райони за пеперуди. Аз съм сигурна, че парка е и херпетологично важно място за земноводните и за влечугите, но често казано ми се загуби термина и списъка им в България. Без да е официално публикуван признат, в света се работи вече за световно признати места за геоложки феномени. Това са така наречените геопаркове. В България водещ в това направление е професор Димитър Синьовски от Минно-геоложкия университет и той ги разработва постепенно. Сините камъни са и такъв обект, подходяща такъв геопарк, все още няма така официализиран статут. И за това показваме тук птиците, орлите. Това са толкова щастлива, че се връщат тези големи птици на територията. Невероятната красота на растенията и пеперудите. Основен район за пеперуди. Сложна геоморфология, разнообразна геология, различни скали с силикатна основа, които дават кисели почви, седиментни, с варовици, с доломити, които дават основни почви, умерено континентален, сравнително мек климат
и много силен вятър, да не го забравяме. И разнообразни почви от примитивни, това са тези литозоли, ранкери, до по-добре кафяви горски планински почви също и така. Богатството на богиня Флора. Над 1030 вида висши растения, много мъхове също, 400 рода от 96 семейства, може и да са малко повече, леко устарели са ми, може би, данните. Голямо разнообразие на жизнени форми. От дърветата до най-невзрачните и дребни едногодишни треви. Огромно, много голямо разнообразие. Близо 10% от тези видове са или ендемични, срещащи се само на ограничена територия, или редки в национален, но редки и в европейски и световен мащаб, застрашени или защитени. И изключително богатство на красиви растения. Важно място за растенията, виждате номера, той е световно признат като такъв. По критериите не ви го детайлизирам, но по 4-те критерия за растенията имаме 13 вида и след тях са орумовото лале. Това са жълтите лаленца, калописия дланокоренник, янкиевата котявка и така още. Родопската люцерна, която по-нататък няма да видим, са в тези 13 вида, за които то е важно място за растенията. Това означава, че за тия 13 вида сините камъни са едно от 5-те най-добри места в страната. Местообитанията са 15, след тях са разнообразни скални местообитания, много горски местообитания и някои древни местообитания. Защо започваме с този вид? Защото от досега оценените европейски растения за световния червен списък на растенията, този вид е видът от българската флора, който е с най-висок природозащитен статус. Той е застрашен. Аз съм сигурна, че сред нашите растения, сред българските ендемити, има видове, които заслужават да имат същия и по-висок статус, но по начина на оценяване, по решенията на Европейската комисия, свързано с Международния съюз за защита на природата, по-настоящем това е на вида от нашата флора с най-висок природозащитен статус. Той е световно застрашен в приложение 2 на директивата за местообитанията, която е основният европейски закон за опазване на видовете и местообитанията. В България е критично застрашен. Мисля, че с намирането на някои нови находища, включително от хора, които седят сред нас, да се усмихнат, нали, за среща. Не, аз имам предвид тук и други хора. Той ще бъде вече застрашен и в България и, разбира се, е защитен вид. Видът е намерен за пръв път в България в началото на 90-те години от един немец, чисто случайно, една загадъчна малко публикация, когато повторно го открихме над Асеновград. Вярвайте ми, 5 години търсени, потрошена една нива със сигурност и нито едно ново находище. И след това, работейки за важните места за растенията, късмет, ние в 2 последователни дена намерихме 2 нови находища, първото от които беше на сини камъни. Щастливите откриватели. И какво става? Ами това е едно много малко находище, защото сини камъни на изобилства от влажни местообитания, при това с чиста вода в тях. И ето какво става. Открит 2008 година и постепенно виждате как пада нивата. За нашата смет 2014 година имаше проект за растенията в природен парк Сините камъни и една от дейностите беше свързана с
този длънокоренник. Ние вече знаехме какво иска той и всъщност имаше практически дейности, виждате, косене, изнасяне на тревата, късно есен, когато няма опасност. Виждате как малките растения, тук говорим за няколко бройки, вижте ги 2013 година, само колко растеница са. С ножичка около тях първо всичко се окосява и се седи до растението, да не би машината да го окоси и него. И така, виждате как кривата тръгва надолу, нагоре. И какъв е страхотният резултат? Това растение има потенциал, когато има местообитание, бързо да стига до цъфтеж. Не всички са така, особено от орхидеите. После кривата тръгна надолу, но лектора бързаше и няма всичките картинки със себе си, лесно намираеми. Да се наложи втора акция и тук виждате след края на акцията, радвам се, че доста от хората участвали в акцията, присъстват тук. И в момента има също изработен национален план за опазване на два вида длънокоренници, от които и втория се среща в природен парк – сините камъни. Странна ще ви е подредбата на видовете. На следващо място съм изкарала янкиевата котявка, доста загадъчно и много невзрачно растение, но тя е от тези три вида, които са в тази европейска директива за местообитанията. Значи калописиевия длънокоренник, янкиевата котявка и още една орхидея. Виждате го статуса. Дребничко растение в скални пукнатини. И едно от находищата, реално първото така потвърдено в скорошно време и успяваме да го проследяваме, е в района на Карамбила. Труден за снимане вид. Светът не е само кой колко е рядък, но и важни са растенията, които са преживели много дълги геоложки периоди. Растението, което показвам, тракийския клин, е терциерен реликт. Това означава, че то е възникнало преди около и повече от 20 милиона години назад. И това означава, че тези територии, където го намираме, а най-добрите находища в страната на този балкански ендемит, са всъщност в сините камъни. Така че имаме това. Не се лъжете, че изглежда пухкав. Ужасно бодлив е. Да, и да не ви се налага да събирате от него семена за запазване в генбанка, защото е задача почти невъзможна. Нещо много нежно и красиво в противовес на бодливото растение, черноморската ведрица, балкано-анатолийски елемент в нашата флора, отново терциерен реликтен вид. Най-добрите популации в страната са в Странджа, източна Стара планина, източни Родопи. Все стари територии, повърхности, които от милиони години са суша. И много красиво растение, горско растение. Среща се в горите, в прекрасните букови гори. Тези видове, които са редки, застрашени и така нататък, научният термин консервационно значими видове. Едно пресмятане на Ташев и Александров е, че в сините камъни те са 97. Това е над 9%, близо 10% от флората са с такъв статус. И третия вид с европейска значимост от директивата за местообитанията, едно растение, което няма късмет с името си. Напоследък на български си го наричаме орхидея змийско езиче. Защото е много дълга тази устна. Тя е интересна с това, че тя участва в опрашването. И нейната дължина позволява опрашителя като кацне, за да си вземе нектар от центъра на цвета, да наклони устната по този начин, че неговата глава да е точно под
където е прашеца, а то е в едни образование. Природата е уникална като механизми. Когато изследвахме орхидеите на парка през 2011 година, сме намерили 20 растения. Станаха много повече, защото вече се обръща повече внимание, има повече хора, повече хора гледат и имахме късмета да видим и чисто бяла, албиносно цъфтящо растение. Да, което не са много местата в България, където са снимани такива растения. Много зависи от климатичните условия и като че ли засушаванията не му влияят добре. Иначе отделните растения живеят вероятно повече от човека, повече от хората. И цъфтят само когато условията като влажност са благоприятни. Не се хъбят, много са икономични орхидеите. Някой път тези редки растения са изключително невзрачни и към това имат абсолютно неясно, трудно обяснимо разпространение. Ето тези хойфелови миши уши или хойфелова румянка всъщност се срещат единствено в района на железни врата на Дунав, където е язовира. При това потвърдени са само от към сръбската страна. В България до преди около 20 и няколко години известни от един много стар сбор в района на Централна Стара планина и слава Богу имаме специалист, директора сегашния на Института по биоразнообразие към БАН, който е работил дисертация именно с този род и той намира този вид и в района на сините камъни. Варовитите сипейчета около малко над Карандила, посока Пещеник, нещо трудно го намерихме там, но нашето прекрасно епипактис място, защото не знаем как е името, може би господин Иванов ще ни подскаже, малко преди отбивката за лифта, горна станция. Знаете, все там се залепяхме, нали? Ето, там се среща и тази румянка. Виждате ги на карта на България са 2 точки, ама тази другата не е потвърдена. Само сини камъни са потвърдени. И много, много красиви, декоративни, девозрастящи растения. 1999 година, 1999 година, в края на миналия век, се яви едно девойче, студентка по биология, която каза, че иска да прави дипломна работа за растения, но по възможност те да са красиви. И така започна и излезе тази дипломна работа, диворастящи декоративни растения в природен парк Сините камъни. Прекрасна дипломна работа, прекрасни резултати. Десислава Сопотлиева, която е от Сливен, направи дисертация, сега е доцент и отговаря за отдел ботаника в Института по биоразнообразие на БАН. Така, поздравления за майката, ще се разплача. Виждате, пероники, красиви неща. Ще имаме възможност след това бързо да прегледаме още много красиви цветя. Просто парка е изключително богат. 1/3 от видовете в него са красиви. Това е уникално. Втори вид лале. Ама то почти няма в България места, където да има повече от един вид диворастящо лале. А в цял свят това е рядкост и ценност. Това е южното, по-древно лаленце. Поляни с цветя, избледняла ми е от слънцето, но това е любимото ми куковиче грозде, защото е светло-сино, много красиво, арменското куковиче грозде, заедно с южното лаленце и заедно с много други неща в района на Горна лифтена станция. По полянките има 2-3 къщички около тях. Едно
люскавиче с много красиви съцветия и една загадъчна, енигматична камбанка. Много красива, прекрасна по скалите, само дето не ще да каже коя е. Нарочили сме я, че е Йорданова, но тя, надявам се, в близките години ще има изследване генетични, които да покажат какви са родствените и връзки с другите такива дребни и красиви камбанчици. Прекрасно! Диви гладиоли, диви лилиуми, виолетовия лопен. Цветя през цялата година. Като започне от кокичетата, че и преди тях някои видове от род, от мисухари, от мразовци и се стигне до есенните мразовци. Популярни и любими, и божури, и иглики, и съсънки, и котенца, монкови сълзи, момини сълзи, здравец различен, всичкото го има. Интригуващи орхидеи, маймунски салек, както баща ми казваше. Ани, ма то като човече, виж ръчички, кръчета. Или дамата, лейди оркид я наричат в англичаните, с кринолинчето. Просто невероятно. Не може презентация за сини камъни без бъзов главнокоренник. Поляните край пътя, в района на Каракютик, това е една уникална красота, която заслужава доброволци някоя есен да почистят сухите клечки, защото вече няма паша там, за да може на следващата година всичките снимки да са прекрасни. Бръмбърчетата. Група растения, които още Теофраст, бащата на ботаниката, обръща внимание на това колко са уникални. Дарвин. Това са едни от растенията, които са в основата, в начина на мислене на Дарвин да направи връзките за успоредната, свързана еволюция на разнообразието с устройството на растенията и тяхните опрашители. Всъщност, тези видове, тата долу, ами те имитират женското насекомо. И мъжкия желанието да се свърши с тях, всъщност осъществява опрашването. Двата горе, тези две бръмбърчета, много лесно различими, всъщност са единствения вид от рода, който се самоопрашва и много лесно се познава, вижте, колонката, която е специфичният орган, който отличава орхидеите от всички останали цветя, всички останали растения в света, ами тя е като една патешка човка. Много интересни. Този вид е много интересен за България. Има едни най-стари данни в първите ботанически сведения за страната от Шкорпил, които са от района на сини камъни. От Анания Явашов, който е първият българин, който дава някакви сведения за растения от Шумен, за Шуменското плато, и едни данни за златица. Но няма никакъв хербарен материал, нищо. И затова първите ни ботаници, които пишат флората, го изключват от състава на флората, защото няма доказателство. Повече от 100 години, около 120 години, никакви намирания на вида. И след това, като започна, 1997 година, в най-голямата криза, водех една група французи. От агенцията човека ми каза, аз мога да ти платя само в левови, а те се обезценяваха за ден, два, три. Викам, виж сега, левови. Аз тия пари съм ги нарочила, че един приятел ще ни вози с джип в източни Родопи. Пътувайки, чувам аз докъде се бунтая, там са един вид да написвам, да снимам, ми се изкрещява: Тони, ново бръмбърче намерихме. Това беше този вид. И после това пчелоносно бръмбърче
че почна да излиза. На следващата година в Странджа, последващата година над Слънчев бряг, намери се на Шумен, намери се в Стара Загора до Медицинския университет. Намерихме го и в Сливен. Прекрасна, чудесна популация в района, има го и другаде, но в района на Каракютюк е страхотна популацията и това е благодарение на пашата там. Вярно е, че като има паша, някъде ги очупват, някъде ги стъпват, но има паша и те има къде да поникнат, къде да се развият. И следващата година, като няма точно там паша, тези чудни снимки са от една такава година. Какво ли няма в Флорida? Ами има ядливи. Мерси на Иван за снимката, че аз не съм си снимала ягодки. Отровно биле, беладона, една от най-известните билки в страната. Толкова загадъчна. Зърнастец, най-доброто слабително средство. Мащерки, бабина душица. И за мен е свързан главно с парка и с сини камъни, с източна Стара планина, самарвалата. Много популярно, много красиво растение. Растения за опрашители. Ами, при толкова много красиви, различни растения, с различно устройство, естествено, това е основа да има и много голямо разнообразие на насекоми, на различни видове пчели, земни пчели, на пеперуди и така нататък. Местообитанията. Растенията растат и се развиват добре, когато имат своите местообитания. Затова директивата, основният европейски закон за опазване и на растенията, всъщност е директива за местообитанията, защото трябва да си пазим местообитанията. Не са картирани добре за Натура 2000 в България и го повтарям при всяка възможност, но до сега не съм видяла отговорните за това лица да обърнат внимание и да се прекартира. Скалните местообитания. Кварц порфири, гранити, гнайси, както твърди скали, така и сипели местообитания с различни растителност, варовици, също с различна степен, варовикови сипели, тревни. Тези ливади, които са полуестествени, които зависят от пашата, от тях има подтип, който се нарича важни места за орхидеи. И в сините камъни има доста такива местообитания, такива ливади, пасища, които са именно важни места за орхидеи. Много интересно, част от тях са в ниската част. Гаговец е прекрасен пример за това. Жалко, че толкова обраства, но тук много орхидеи има там. Коиловите, тип степни местообитания в високите части, горските местообитания, буковите гори са няколко типа, както по-топли, гледащи на юг, на варовик, с много орхидеи, част от тях, така и по-влажни, по-сенчести. Ето тук с левотата. Там пролетно време са. Тук ми излизаха едни хубави преди малко и кокошчици, бели съсънки, асферута или лазаркиня на български. Страхотни са горите на парка. Макар и не много, има влажни местообитания. Езерото в Карандила, въпреки че е изкуствено, въпреки че зоната, влажната около него е толкова малка, има няколко много интересни вида растения, между които два вида орхидеи, които и двата са защитени. Това е блатния древник, пак ми се загуби, тук имаше снимка, някъде я има, и местно червения дланокоренник. Гореща точка на биоразнообразие. Както виждате, термина е сравнително късно предложен, 1988 година. И той касае не само богатството на биоразнообразието,
но и факта, че това богатство е по някакъв начин заплашено от човешката дейност. И всъщност ето места, богати, ендемични, редки, застрашени видове, всичко това го имаме в сини камъни. И са изправени пред значими заплахи за загуба на местообитание. И като че ли в момента ние сме в такова състояние. Така че, може би цялата територия на природен парк Сини камъни вече е една такава гореща точка на биоразнообразие. Но със сигурност има по-малки части в парка, по-малки зони, които също са такива. За мен Карамбила, това е сърцето на парка. Там имаме на много малка площ изключително разнообразие за местообитание. Вие познавате територията по-добре от мен, но ние имаме гранити с масивни скали, с малки сипечета около тях, дребнозем, така наречения. Имаме същите валовици, отново изсипени и по-твърди, контактна зона. Контактната зона винаги ражда биоразнообразие в цял свят. Имаме гори, като при буковите имаме и от термофилните, богати на орхидеи, но има и по-сенчести места. Има дъбови гори, има ниски хръсталаци, има хвойнови хръсталаци. Много богато място за орхидеи. Чудиш се понякога на колко малко место изведнъж излизат. Включително едни тайнствени орхидеи. Българина ги наричат древници, защото са посенчести места, защото са малки, защото трудно се виждат. В презентацията за орхидеите ще имаме възможност да ги видим. Казахме разнообразието на местообитанията, на видовете. Два вида, които в България са доста редки и които аз свързвам именно с зоната на Карамбила, включително така на склончето срещу хотела. Ма толкова красиво място. Скалния и Берис. Само няколко находища в страната. Планинската раменка също. И те са със сравнително ограничено разпространение и в Европа. Зона на активно формообразуване. В последните 2 десетилетия, с натрупването на знания, вече се пазят не само стандартните видове, а и местата, където тече еволюционен процес, където има формообразуване. Зоната на Карамбила е такава. Когато се работи по първата характеристика на флората на парка, покойния Николай Андреев, един невероятен флорист, любопитко от класа, прави този първи списък на флората на парка, той за пръв път съобщава, че освен планински котенца, ето там, тук и розови, има и халерово котенце, което е ендемит за Балканския полуостров, което до тогава е известно само от средните Родопи. В района на Карамбила е може би единственото място в България, където тези два вида се срещат. Има хибридогенен процес между тях. Така че това е една страхотна възможност. Метличините. Не е оригиналната снимка, тази я знам коя е, но в парка се среща една от метличините, които все още не е решено коя е. Тя заслужава по-нататъчно изследване. Тя прави връзка с един вид, който се среща само в България, в Тракийска низина и Туншанска хълмиста, който има находище сравнително близо до парка. Прави връзка с един балкано-анатолийски вид. Но тя прави връзка с вид от средна и западна Стара планина и така са склонни там да относят. Но тя е различна. Плюскавичета. Има няколко плюскавичета, които показват разнообразие, вариабилност на тази територия, общо за парка,
но Леркенфелдовото плюскавиче, много нескопосна снимка, е от тези видове, които всъщност в парка имат своята специфика, а това е древен, реликтен вид, както янкиевата котявка, и той се е заврял в тия скални пукнатини. Изключително място не просто за туризъм, а за познавателен туризъм. Това са природните богатства. Това е това разнообразие, за което говорихме. Скали, скални феномени, лесен достъп, уникална територия в това отношение. Имаме лифт, който все още се поддържа и работи за разлика от Витошките. Имаме един път, който позволява, когато ти имаш само един ден с група, която има няколко дни в България, да спреш на няколко места и да видиш от най-малка надморска височина, да видиш горски видове в района на Абланово, в района на Абланово, да се качиш, да видиш видове в района на Каракютюк, с малка отбивка да отидеш да гледаш лешояди. Чудо! И много туристически пътеки. Новата част е по-слабо изследвана. Етнокултурна и историческа стойност. Моите ходения по България са ми показали, че именно природните паркове в нашата страна са места, където природата и човека си сътрудничат от векове. Резултат на това са многото топоними, географски названия на местности. За мен е Сините камъни, Странджа, там са повече, Врачански Балкан, Витоша са ето тези паркове, където почти всяко местенце по територията има своето име. Това означава, че човека и природата си съществуват съвместно, наистина от векове. Това не трябва да го пропускаме в никакъв момент. Казах познавателен туризъм. Ето ви тук група швейцарци. Оцелваме лифта да е спрям и катериме пеша нагоре, но виждаме страшно много неща по този път. Пътеката тръгва от Шато Алпия, място без биоразнообразие, няма да коментирам повече. Тогава там спяхме. Така, французи, езерото на Карандила. Пещеник, ето тези си притчета. Богатство. Японки. Тяхните си определители за Европа, съсредоточени, опитвайки се да видят, да снимат, да се насладят. И български, малко изследователи, а не баш туристи, спомени. И една снимка, която аз страшно харесвам. Тя е правена в една мъгла. Един възрастен, мълчалив японец. Имам чувството, че заставайки там, този човек беше в пълна хармония с нашия свят, с цялата ни планета. Това е от мен. Благодаря за вниманието. Последната ми наслада, която ми поднесе природен парк Сините камъни, е тази невероятна популация на боровия салеп с множество светли, хипохромни форми, прекрасни родови растения. Ужасни снимки на човек, който вече много не вижда, фокусирал с телефон, но удоволствието беше невероятно. И сега имаме вече презентация за орхидеи. Вървят сами, чудесно. Това са древниците, тези тайнствени орхидеи, скрити в
Буковите гори, района на Българка, пътя покрай Карандила и Даулите, Буковите гори. Ето в тези райони, вижте колко са, само единия по светли места. Всичките, два и един блатен, всичките са много древни, защото те са не толкова древни, всъщност тук говорим за 10-12 хиляди години, защото са от периодите на междуледниковите на заледяванията, когато Букови гори се запазват само на Балканите, Апенинския полуостров и Иберийския полуостров. После мигрират на север и с тях мигрират и древниците. Затова Балканите, Апенините и Иберийския полуостров са най-богати на древници. Този пък е особено рядък, забрян в сянката и е цяло чудо, че го намира някои хора. Бръмбърчетата. Много невероятни, много красиви. Тези са много разнообразни. Тук също имаме форми, образувани в рамките на този вид. Пролетното, ранното, това е живоподобно бръмбърче. Ето го този пчелоносен бръмбър, ето го казахме. Ето го тук също този. Те са два близки. Тук също е зона на формообразуване. И в европейски специализирани книги за орхидеи, че ето от този район на югоизточна България е трудно да се каже кое в кой вид е. Стигнахме до Лейди Орхид, дамата с нейната рохличка и маймунския селек. Много приятен аромат вечер, доста разнообразно, по някъде между хвойни и другаде, ливади, кориофора, но по-често срещаните салепи. Споменахме съвсем в началото Сливенския вятър. Сините камъни са изключително богати на орхидеи. Едно от най-богатите на орхидеи места в страната. И това е директно свързано и с Сливенския вятър, защото тяхните семена са много дребни, летят във въздуха и този вятър ги разнася, стига да си намерят подходящо местообитание. И затова е нужно да имаме откритите пространства. Жалко е, че вече няма пашата, която е била преди столетия. Може тогава да е била прекалено много, но сега хича няма. Тези са по-горски, главопрашниците, по-древни са, по-примитивни. Червения главопрашник, също много красив. Една дребничка орхидея. Един горски вид без хлорофил. Той съществува само благодарение на симбиозата с микроскопични гръби, с които се изхранва. Много труден за снимане вид овалния тайник. Чудни има в парка. Местно червената ни е дланокоренник. Тук върви една стара наша грешка в името на български. Калописиевия дланокоренник. Вижте тук каква е гъста популацията. Това е след като почистихме. Рядка е вече и по Новоселска река я има, обаче много е обрасло. И бъзовия дланокоренник, поляните, които ви казах, които пролетно време са невероятна наслада за там. Също един много древен вид, от примитивните видове. Недоразвития Лимодоров, от него е намиран еднократно в района на Молова колия, един по-дребен белоцветен форма такава. Тези са много ароматни, се опрашват от пеперуди. Обикновено над вечер тогава. И есенно време завършваме с есенния спиралник, който си е завъртял съцветието по спирала. Благодаря за вниманието. И
И ние благодарим за снимките. Автора на третото представяне пак мен не ще ме остави да дискутирам. То като импресия ще го пуснем. Невероятно богатство на красиви растения, на цветя. Чакай, нещо. Да, ето това е. Така, през годината, във всеки сезон, винаги, когато и да се отиде, човек има шанса да срещне красотата. Аз трябва да ги сменявам тук. Започнем от пролетта, минзухари, кукичета. Аз не съм спец по минзухари и няма да ги коментирам, че много се смени систематиката им. Клотенцата. Топ растенията на японските групи. Ние губиме един цял ден, защото те идват сравнително късно, когато тук другаде не цъфтят, за да се качиме навръх червената стена, за да гледат котенца. Тук има, ама трябва да дойдат много рано, когато при това дълго пътуване, многото пари, които плащат, не могат да видят толкова много растения. А като дойдат в края на април, виждат много растения, но понеже това е топ растението, за него се качваме над Асеновград навръх червената стена. И една година бяха прецъфтели и беше трагедия. Пак минзухари, всякакви, иглика, горицвет, синчец, все красиви неща. Арменското куковиче, бронзите, открита. Имаше една снимка, точно като се открива растението на калоянови кули. Край тях. Но това нещо известна само от Средна Стара планина и тук намерена. Гладиолчета. Много сножноцветни. Това е семейството, което има най-много видове в парка и най-много красиви видове в парка. За къде сме без люля и люлякови склонове? Божури, оналенца. Тази източна превара, потелюва булка, ето тук посипайте варовитите. Горската съсънка също. Много обичана и е много хубаво, че станаха повече на ходищата. Многобагрена млечка, не случайно е това име. Млечките ние не ги уважаваме, ама доста хора ги ценят. Нисък бадем, урубово лале. И ето тук същата камбанка, ама беличка, вече определена като велебитска камбанка. Така. Звездиците от карафиловите. Тази шипка, ниска, с бели цветове, обилно посещавана от пчелите, всъщност прави едни местообитания, които са с висок приоритет за опазване в Европа и на няколко... В района на Карандила. Едно от местата с добра представеност е района на Карандила, но има и покачването след Абланово, нагоре също има така места с нея. Два вида диви слънчогледи имаме в парка. Много красиви растения също. Петровия кръст, дебелеците. Много интересна група и доста голямо разнообразие на дебелеци в парка, включително с някаква вътре видова изменчивост. Това, за което говорихме, че местата за формообразуване са интересни и важни, защото там продължава да има еволюционни промени. Да, птичеството проставиче, ето още един дебелец и този карамфил, който е като фойерверки. Прекрасен, много интересно наделен. Още една камбанка. Оман. И още един Ашерсонов оман. Той е балкански ендемит и се среща само по добри веровикови скални масиви. Енова булка е местото, където най-лесно може да се наблюдава. Един лопун, тинтява,
доста пластили при тия скални изсипени местообитания, карамфили, вятърничета. И стигнахме почти до есента, а те в края на лятото започват да цъфтят. Есенния сенчец, чередника, солунската метлична. България е част от един вторичен център на видово разнообразие на метличините. Повече има в Източна Азия. Дъбичета. Този звездел кой ли ще е? Това Димитровчето има друго име звездел. Есенен мразовец. И още веднъж дипломната работа я показах. Всъщност книгата покрай плана за управление, в която има много данни за флората и растителността, но която вече е доста остаряла, защото се откриха множество нови видове за района. Смени се системата за местообитанията и нашата гордост, книжката за орхидеи, която всъщност като информация вътре смея да твърдя, че е от най-добрите примери за природозащитна, популярна, научно-популярна книга. Ако някой има въпрос, ето сега момент. Как е възможно също да се организират групи и такъв тип реални беседи да станат на място? Към кого може да се обърнем? Сега аз участвам само като експерт, който води, когато мога. Бях дълги години директор и вземах по една група годишно, защото толкова може да си позволя част от отпуска. Ето го няма. Ето ги, приказни. Просто приказни. И тук. Другия вариант е, вече има доста групи за българи. Отново обикновено някаква туроператорска фирма ги обявява, събира хора желаящи, тя обявява условията, при които са. И така, трябва да бъде оцелен и момента, защото има едни периоди, които са много хубави за растения, но по хората, да речем, се възползвали от великденски или някакви майски празници, ходили са някъде и съответно, да речем, казват, аз си ползвам отпуск. Тук ми отидаха парите. Тоест трябва да има някакъв инициатор, който да поеме организаторската работа, да ангажира водач и така. Но тук е по принцип абсолютно възможно, нали, да се правят за гражданите на Сливен специално чисто еднодневни турове, но пак трябва да има организация. Тази организация, т.е. дирекцията на парка трябва да бъде или може да бъде... Дирекцията на парка принципно би могла да ги организира. Дали ги организира е друг въпрос. Аз от доста години вече не съм работила така с парка. Последните няколко години работих с парк Златни пясъци. Знаете, аз работила съм в ботаническата градина на БАН. При нас, когато някой заяви, че иска беседа, ние специалистите си знаеме теми, беседи, даваме си някакви дежурства и ги водиме тия беседи. Имаме събития, при които обявяваме беседи, т.е. ние си имаме този живот, който е в изпълнение на нашата обществена функция, не просто да поддържаме колекции, но и да разпространяваме знания. За съжаление, нашите паркове, познавам си лично мнение, може и да има хора от парка, и по програмата Важни места за растенията съм работила по разни работни срещи в Европа и по и във връзка с Вашингтонската конвенция, която е за търговията. Контакта ми с хора, работещи в тяхните министерства, в тяхните паркове, че всеки човек от тези е специалист в една група, някой път в повече групи. В първата група с французи, която водих, като намерихме това бръмбърче, с мене ходеше, този човек съм го водила 4 пъти, с французи, с швейцарци.
човек, който работи в природен парк Валуа, в френската част, той има аналогична в Швейцария, прекрасни познания, невероятни познания за флора, за растителност. Най-голямото му събитие беше, че той в България вижда галската роза, която при нас я има тук-таме, докато тя във Франция е изключително рядка. 3 пъти в групи ми е бил еколога на община Цюрих. Да, вярно е, те имат други доходи, могат да си го позволят, но този човек познаваше растения. За него, например, той беше решил, че се специализира при житните, които са трудна група. И на прекрасната флора на Швейцария, която си носеше е такава тухла, тя е отгоре с 2 орхидеи, орхидеите бяха закрити, защото всичките се интересували от орхидеи, той запал от по-тежки групи, по-специализирани се интересува. И си определят някой път по тяхната флора. И аз съм казала един път за едно жито там, един еголоп, с който си е точно най-близките родственици на житото, че те точно това не го знам кое е. Правят се едни справки, тия хора умеят да работят с литература, пък сега имаме и Google, който казва толкова много неща. И той казва, аз сега вече различавам 2 вида от еголопс, викам. Штефан, това е много хубаво, аз различавам 5 вида, но точно този тук, 6-тия, не го различавам. Така, това е. Хората при нас станаха, те казват, ние сме администратори. А факт е, че трябва да си имат някаква група. Ако ще горско образование са завършили поне в горите, да бъдат едни добри специалисти. И тогава могат да водят, защото живота на една гора е също толкова интересен. И могат да се видят няколко различни типа гори в една такава екскурзия. Деца вика, може да се обяви начален час, ето тук някой ще разказва. Да. Правилно да ви слушах, казахте, че на Гаговец също има орхидеи. Да. И казахте обаче, за съжаление, е доста обрасъл. Да. Аз си мисля, че това е една от причините там да няма толкова много хора, понеже е обрасъл. Аз познавам доста добре Гаговец. Аз не. Много слабо. И там е всъщност пълно с живот. Имате ли всъщност представа къде точно има орхидеи на откритите места? Или... Навсякъде. Добре. Може ли да попитам? Два въпроса. Имате ли поглед как се отнася урбанизацията към техния живот? За си се разбира, че не се отнася добре. Защото това... може да има директно разрушаване, може да има влошаване на местообитанията, много възможно. И втория ми въпрос, какъв е европейския опит в това отношение? И за да можем ние да си опазим разнообразието, да, орхидеите са прекрасни, виждала съм ги, има и други растения. От това говорихме за всички. Да, значи опит да запазим това, което има. Ами, опита по принцип е сходен с това, което ние правим. Едната част е законодателна. Това са закона за биоразнообразието, с приложенията към него. Другата част е закона за защитените територии. Те са на категории. Най-строгите са резерватите, след това са природните, националните паркове. Природните паркове са една 5-та категория на тези нива на защитени територии и в тях вече се допуска много повече човешка дейност. След като минем ето тези нормативни, законодателни неща, оттам нататък е охраната. По принцип, горските територии имат своите отговорници, които би трябвало да имат поглед не само върху сечта, но и върху, така, някой път това са така наречените странични ползвания. Парковете, националните си имат официални рейнджери, резерватите също. Природните паркове, честно казвам, не съм напълно наясно с това, имат ли и такъв тип охрана. Статусът е по-нисък,
А може ли да се повиши статуса на един такъв парк? Какво изисква, за да премине? Има си критерии. Мисля, че няма, но там насетне е плана за управление. И за съжаление в момента в България, не знам, националните паркове може би имат актуални действащи планове. Въпреки че мисля, че и те. На природните паркове, когато тръгнаха промените, за повечето паркове тръгна процес за направа на планове за управление. Някои се приеха, други поради една или друга причина не се приеха. Където са приети, в един момент им изтича срок. Те вече не са актуални. Няма в момента желание да има обновяване на това, защото някой път усложняваме, искаме прекалено много. Например, нашите планове за действия за растенията някои от тях са тухли, буквално казано. За длънокорениците така стана. Това да напишеш, това така да го напишеш, задължително всичките формуляри за мониторинг, които са правени и така нататък. Покойният, един от най-известните ботаници и природозащитници на Европа, професор Хейлот от Англия, казваше: плана за действие, плана за опазване или за възстановяване на даден вид, той трябва да е много кратък, да е ясен, да е разбираем за всичките и да включва тези действия. Тоест, венерината пантовка в Англия стига до положение да остане единствен екземпляр в природата, който е естествен. И да се знае, че в едно имение от не знам си кой век, нали, на знам си коя фамилия, едното растение на тая пантовка, един екземпляр пантовка, е със сигурност някога взет от природното местообитание. Това е преди да има закон, преди да е имало забрани да се вземат и така нататък. И тогава при тях National Trust, който опазва и природно, и културно богатство, National Trust набира средства и ангажира към момента най-добрият специалист по размножаване на орхидеи от семена, защото те имат много ситни семена. Това, което казахме, че летят. Този калопис е длънокоренник, е дошъл от едни находища долу в долината на Тунджа. Така се е качил там догоре. Или обратно може да е станало. Това вятъра го е свършил. И където е намерил местообитание, там се е поселил. Те наеха една австралийка, която имаше най-голям опит по така наречените симбионтни култури. В колба, стерилно, но с добавка на гъба, която образува тия микроскопични нишки, дето трябва много добър микроскоп, за да се видят, но която подпомага в това прахообразно семенце да тръгне живота. Ангажираха я нея, най-добрият специалист в света, да направи това размножаване от тези две растения. И след това да се връщат тия. Може би близо 2 десетилетия това находище става една орхидея, беше с физическа охрана. Физическа охрана от доброволци, на които им се поемат разноски. Това са хора, които казват: аз ще отида и една седмица ще пазя находището. Тоест най-различни начини. Има някои неща, които стават по-лесно. Този длънокоренник, там е и така. Има изследвания в този тип. На 5 години да се подобри състоянието на местообитанието. Ние го направихме, все пак, значи тая втората и първата акция си беше финансирана. Втората акция ни поеха пътните разноски на 2 или на 3 коли. Ни поеха пътните разноски и спането в хижа Карамила. Всъщност е там, където е бялата мечка, в хижата. Не знам как се води. А доброволците от Сливен, които бяха, те дойдоха наистина абсолютно доброволно. Ние да сме сигурни, че ще имаме доброволци няколко. Имаше 2 коли от София. Едната сме ние, които работехме по плана за действие, другата бяха доброволци наистина. И дойдоха доброволци от Сливен. И стана много бързо. И много
Още съжалявам, че... Ама само един човек косеше. Още съжалявам, че не отидахме да окосиме и при бузовия длънокоренник на следващата година да правим красиви снимки. Така че различно е, но в България трудно върви това нещо. В България дори, нали, ние сме предлагали брането на букети. Може, има места, има видове, за които е разрешено брането на букет индивидуален за себе си, но е забранено продажбата и събирането за комерциални цели. Това съм го въвеждала с предложение за това законодателство, съм се борила. Но и сега, все още в редица пазари, като отидеш и в този сезон, те си личат кукичетата набрани от градината и кукичетата събрани от гората. Това гората те изобщо не ги е грижа. Оттатъка ще го режат, ще го съберат да седи луковичета. Това в гората, като го погледнат и тя луковичета излязла нагоре. Някой път с луковичката го предлагат. Рускоса, това е бодливия залез. Това растение е много древно. То е от уния тевциери, там като казахме 20 милиона години, които са. Много бавно расте и растежа на всеки следващ стрък зависи от състоянието на тия зад него. Ама като отидат да го берат за декорация, като дойде Коледа и Нова година, по цялата страна. Това вече не е модно да се бе. Тук някоя друга година, но имаше с камиони просто събирано. И тези с плодчетата са най-ценни. Ама това хем, защото е с бавна обмяна на веществата, да ти му ограничаваш, следващия ръст става по-нисък. Той не може да ги направи тези сантиметри. Той става така, след това ще стане така. Хем му вземаш семената. Къде е вратката? В Македония той не е под този ограничителен режим. Специално за София. Внася се един камион от София и всичките на пазара са с ксерокопия ето на това разрешение. Защото някой път някой се ядоса и се обади в РИОСа и каже: моля ви се, ето там, така сега го продават. Нали? Още много работи мога. Това е връзка, мога много да говоря. Един път закарахме 3 полицаи в Варна на пазара, че масово продаваха божури, че по 24 май наскубани такива божури. Никакви основания нямахме, но като отиде полицията и като ги протекова, какво стана с божурите, раздадахме ги на околните хора. Те бяха унищожени. Казаха с тях училищата. Да. Последно тук, преди седмица някъде, до Белославското езеро, млада двойка, лопатата, едни хубаво нацъфтели мизухарчета край пътя, с крива лопата се вади. Аз не се притеснявам да спра и да кажа. И им цитирам, че това е приложение 4 на Закона за биоразнообразието и им казвам, че щом се налага, зеления телефон в София ще се обадиш, че варненския никога не си дигат зеления телефон. Що коментари получих, но прибраха лопатата и си тръгнаха. Трудно е. Не сме... Но още един въпрос може. Лично аз съм се купувала блатно кукиче и снежно кукиче, холандски внос. Вие имате ли възможност да го направите или е скъпо удоволствие? В момента моята туфа сега специално кукиче е достатъчно голямо. Да, специално снежното кукиче, най-вероятно преди да стане холандски внос, е било турски внос. Турция много късно се присъедини към Вашингтонската конвенция, която е за търговията. Кукичетата като род са в тази конвенция. Целият род. За да няма той такова, защото те на луквички се продават. Той такова, това друго и така нататък. Турция се присъедини много късно, продължава да вади разрешение, да дава разрешение, да преценява, защото е приложение 2, не е приложение 1, продължава да дава разрешение. Проблема е с едно кукиче, което се счита много декоративно от Грузия. Воронови. На Воронов. Кукичето на Воронов. По-едро някакси. Значи, в Турция има много малко от него. И се смята, че просто то нелегално, защото грузинците искат да спрат този износ, защото те са центъра там, при тях. Като не отиде нелегално в
Турция и пак с принципа на квотите и някакви такива. Непрекъснато върви, има я като борба, като контрол. Иначе кукичетата бавно-славно си нарастват в градината и моите са на полянки на село. Блатното кукиче е по-различно. Има периоди расте, когато има увлажняване и затова в България то е на принципа на квоти. Ежегодно се дават квоти за събиране като суровина. Блатното кукиче е така. Като декоративно растение. Хората вече в България няма някой, който размножава декоративни растения. Това са някакви мухикани, които останаха, защото оттатъка механизация, организация и така нататък ги прави по-евтини, неконкурентно способни. Ние вече си внасяме туртата, разсада за турта го внасяме такъв мъничък в едни такива килийки. Всичките градински центрове, разсадници и така нататък, горе-долу това прави. Теменушките така в повечето случаи имат готови. Малко са тия, които все още правят производство. Идват в някои случаи аз съда, защото непрекъснато идват нови неща и се чудя сега, добре, това ще издържи ли нашия климат? Но в градинския център, а пък или цветарския магазин, той ти казва, да, той климата се променя, защото в Сливен растат вече маслини и то отдавна деца вика, на някъде, на Закътано и така нататък. Във Варна са сложили една, но я гледам трета година, даже не от южната страна на блока, а от северната страна на блока. 3 години стана си вирее там навън. Сменя се и климата. Извинявайте, аз имам въпрос, не знам дали към вас трябва да бъде даден. Аз някой, който не е запознат с летучия камък, с сините камъни, как може да разберем какво е предизвикало тази изложба и цялата инициатива? Аз мога единствено да кажа, че съм влюбена в тази територия и в момента, в който ми се обадиха и ме поканиха, за мен беше ясно, аз вече не съм директор, мога да поемам всякакви ангажименти, няма кой да ме стресира след това, защото са ми забранявали някои неща. По същия начин съм поела ангажимент, че ако се стигне от някоя от организациите за писане на становища, че ще кажа своето мнение. А тук, доколкото разбирам, в началото се каза, че е изцяло доброволна инициатива това да се случи. А кой иска да извади от парка сърцето на парка и да го направи урбанизирано образование, и там е разликата кой иска официално, а кой го потиква така се. Това аз не мога да кажа. Не ми е познато това нещо. Много неща човек трудно става оптимист. Но пък сме малко Дон Кихотовци, дето се бориме с вятърните мелници. Ние тук сме оптимисти. Добре, ето. Младите хора. Щом помагат, кой всеки с нещо помага. Няма начин как човек да е оптимист, като вижда хора, които дават от себе всичко. Наистина няма думи направо да опиша това благодарение на нашите хора от Сливен, не само от Сливен, как дава своята подкрепа за тази кауза. Човек не може да бъде оптимист. Няма начин. Просто не може. И не сме толкова малко Дон Кихотовци. Разбира се. За да има тази изложба, това е продукт на много хора. За да се запази тази изложба, пак това е от много хора. Последните дни само за да бъде тази изложба запазена, много хора даваха от себе си. Много. Искам да ги посоча един по един, защото някой ще се види, което ни трябва, но няма начин как да не бъдем оптимисти. Ще се справим, ще даваме всичко себе си и накрая нашия парк ще бъде още по-хубаво място за всеки от нас. Няма въпроси, ще продължим на чашка вино в една неформална обстановка. Няма да касираме писа, защото всяко нещо си има край. Ами да, това наближава. Прекрасна лекция.
Следващата лекция е в следващия петък от 18 часа и е посветена на птиците в парк. Ще бъде гост, не е гост, той е пак един от нас, доктор Ивайло Ангелов. По-следващата ще е на 20 февруари, аз ще съм водещия, ще бъде посветена на бозайниците в парк. Благодаря ви.